Здрав, аз съм Коцев Кинг. Днеска от тази клип ще правим нещо по-различно. И да, от тази клип ще правим нещо по-различно, отколко ще правим графити, някой челендж. Някой може да се запита и каже, па ти праща тази канал всичко. Па да, точно. Аз правям тази канал всичко, ама до сега до това никой път не съм го помислил да правим и никой път не съм го правил. Да. Днес ще правим различно. Това така. Да. Днеска от тази клип ще правим един трик. Ще ви обясня как се прави този трик. С опара. Има пара една железна и една книжна. Да. И сега ще направим трико. Да. Има книжна пара. Ние сега тук така ще стане и ще се направим тук. Така трябва да е стол. Как това? Не знам, ще видите по-натам клип. Догледайте клипа до края и ще видите, ще сватате какво е това. Да. Съм да силно от апарата. Да, добро. И сега. Та-на-на-на. Ще може да видите стоми парата на пръста. А како това? Догледайте како това се прави. Да ви покажам само. Имате пара, нормално как ще гледате. От тази рака, без да се види, трябва да турите парата тука и да го свиете това. И ако го свиете и само на публиката така ви покажете. И да, трико е готов, сега да им падне парата. Да. Тая трико ще как сега днес да ви го покажем. Не е тежко. Лесно да прави трико. И да. Нека по-кратко клипо. Ако ви се допаднал клипо, ставете лайк. Отнете от тези subscribe тонка. Да ме поддържате мене. Това ще го правим. А ние се гледаме от други клип. Имате голям поздрав. Чао!